гайс, не само се шегувам. Здравейте зрители на YouTube, аз съм Физикрафт и с мен няма никой. Аз съм сам и сега ще играем, в този клип ще играем на Super Crab Brothers, накратко Super Crab Bros. В премиум сервер. Приемам акаунта, ако се чудите откъде, за да се спечели от giveaway в YouTube. Ето на този мап, познат ми е мапа. Ще има канала на човека, от който giveaway спечелих, нали? Пилото има голям канал, обаче мога да се бъде на хората лесно. И как те ще ме се спали? Какво? Кой има се води да питам само? Зомбито ли беше? Едва ли беше зомбито? Ето го зомбито. Няма да костиш. Просто няма да костиш. Тук кажем бе. Или не бе. Този как има толкова по-голям кнопак от мен бе. Всички би трябва да имат кнопак две. Стрил да му свали. Аз ще... Две зомбита. Аз ще рейджвам в този Super Crab Bros, аз ви казвам. Ох, мале! Дай си ми джамп! О, ес! Тина! На! Повали! Казвам ви! Просто ще замълча. Обещал съм, че няма да пишувам. Просто ще замълча. Влизаме в друга арена. Просто ще замълча, защото ако искате да говоря, хубаво е да не ви се искал. По-добре да не ви се искал да говоря. Тръгна да говоря някакво. Да, нямам скин. Както виждате мен. Тип съм. И да, сега чакаме да започне играта. Или по-спорня. Да, всъщност чак да играя с Блейз. Ще бъда Блейз. Защото искам да видя, май има нещо много в Блейза. Защото новата игра срещнах един дет, че стрелваше фарболове от лъка и стреляше доста бързо. Се зачудих при хак ли или има промяна в Блейза. Сега ще си отговоря на въпроса. Сега ще си отговоря на въпроса. Да, не е било хак. И защо се нападна да изстрелвам? Това е голова, не мога да разбера. Само това не мога да разбера. Да си минам. Въпрос чрез български език. Ти що за номер е сега? Какъв е този Ендър Драгън? Дesi. Аз ако не рейш на пакна. Ai, véi.
Nein! Scheiße! Das geht gar nicht mal. Kopf! Wieso das Brot, ey? Аз играю в непрямом сървъре. Никога не съм играл в прямом сървъре. Ето защо какво е. Ще един револт съм, нали? Как ще речките? Що че умра първи от всички падай долу, бе. Близ. Близ умря. Супер. Сега че имам по-голям шанс, ще мина Близ. Къде са те самче? Може би сгреших, че няма ли? Не, няма ли? Какъв си? Ай, тоска, бе, той тоска, гледай се! Той тоска, гледай се, какъв е? Да, стрелям си където искам. Въобще не запомня. Точно ли съм, не съм ли? Какво? Има някакви класове, които дори не ги знам. Трябва да ги разучвам. Не. Ще шифна. Тези сървъри не лагат толкова скъпи. Не премиумите, но и не премиумите, но и много премиум. Но и много премиум сървърите лагат доста. Принцип! Ще умреш, ще те възра. Майна, ти мреш. Yes, умрях. Къде са? Те са много там най-горе. Тогмета. Това ще скочи. Това се бъда голем. И купир възкай до смайка. Айде, умрях. Майко, как се спасих? Майко, не искам да умра. Моля ти, не искам. Не искам да умра. Искам да съм поне втори. Поне втори искам да съм. Иначе ще ревката. Не те желая. Не те желая. Едно на 4 сме. То сега към мен. Няма. Втори! Yes! Май станах втори. Yes! Втори съм. Добре. Че ми беше целта да стана поне втори. Сега вече може да му убивате. Целта ми беше да не рейдж куитна. Добре, както се знае, сега вече му убихте. Айде, честито. Печелиш. Честито! Честито! Значи е честито! Добре. Може би сложа някаква музика в клипа, не знам. Да е по-готино. Има толкова много хора, не виждат, че пенари на ми. Не, аз това е слово повече. Lost Temple. Бас, не ме чувства, че има нови класи, аз ще ходя с купените. Оле, я да стана с купените сега. Аре малко да си погърнем. Lost Temple си ми е едно. Да, тук е систем. Чинчили. Не чинчили. Пи. Ой, мислех на последната секунда. Размислех на последната секунда, де. Ой, това е добро.
fast. А, те, как, я посвятил город. Что-то меня чекал, чебросик. Не знаю. А что такого? Вот справимся. Просто чекали. Вот, чтобы чекали. Я никого не было чекала. А кого ж чекал? Вот там. Поменяли мапа и вот там. Ну, ведь можно загадка здесь. Пик! Серьезно ли? Человек? Серьезно? Давай. Не. Бип. Да. Кстати, ближе прийти. Ага, ребята. Ма! Это губипа. Ты бип. Сигурно. Сигурно, это ты бип. Здесь кома ближе. Здесь. Как? Бяга. Чао. Да. Пили туда. Что там пили? Бяга, что там пили? Бяга, где сатин? Бяга, что ты пили? Бяга, что ты пили? Пили так-то вина, ребят. Что-то пили-то. Маля! Шайзе! Найт! Шайзе! Я вот рада. Молодец. Без псуни. Шумри. Yes! Умря! Майку! Да, тут там я кьют что-то. Нервничала, мучим. Точно что-то мучим. Нервничала, что-то мучим, что-то мучим. Когда если маски, что-то не душа. Реально ми пани някой года на пол или хама или нещо, айде. Щатвам ви отворям съм глава. Госпожице, къде си? Пред там. Пред това видя. Ух! Къде сте? Ето е мадамата. Котината ми, мадама. Бахте прочь. Моля, бахте прочь. Короче, повторяйте. Я солдван сегодня. Четыре винаду. Ты серьезно? Говори, что мне скажите. Надо что? Слушайте! Кого? Чего себе? Кого? Я знал, что сатин. Мангали. Да. Читали. Ой, напряг. Ух ты, бебе! Ой, не умря? Проси. Надо просетай! Кога не е пълно? Подержи. Кого? Слушай, что ты сам музыка.
Къде? Аз съм там. Така. Преди играх с дуела, ама сега че имам купени комата за кода с дуела. Я дай тинчето. Не. Ще се така. Да изиграм последна игра и ще спирам тук. Елате. По-как се уидар скелет, бе? Аз знам по-хубав уидар скелет, кой ще да... Чакай, чуд кога... Чао. Аха, стига де, моля то. Я го съводих. За другия не знам какво стана с него. Падни бе, така. Махали, не рискувам. Не, няма да ме отровиш. О, yes. Задържах се. Надявам се, че в тази игра няма да рейдна. Защото иначе тотален рейд за всичките епизоди ще отгуби на всичките епизоди. И ще е тотална рейдна. Така? Ела не. Добре, ари. Последната игра е на късмет, някои хора казват. Знаех си, че има някой там. Ай, то скъпо бъде мухнат сега там. Какво става на падна? Какво прави аз така тогава, като пред? Виждате ми, аз ще сляза. Добре, ще е живота съм, нищо. Следващия път е на късмет. Падай. So. Не, шумра. Айде, умирам. Нищо. Тоест ми фърли 3 уидъра. Това е 3 живота са. Кой съм това? Ти отново ще умреш. Мълчи се, че ще умираш, жена. Брата си път с това. Тройно обаче. Стига. Колко ми е уйдана, искам да видя, бе. Тъп. Пак шумно. Много странно. Зато и трябваше да съм тинти.
Легко, ама толкова греши. Добре, единия го виждам. Странното ми е другия. Ага. Я да е другия. И сега как да става при него? Как да скача при него е въпроса. Ограден съм. Чакай, он не оживя ли? Не изчече живот. Няма шанс как да се измъкна с тук. Ага, те ще за това. Доста по-скоро. Няма как да успявам иначе. Да, умен съм. Ле, слава. Честито, сега ще умра. Ако умреш... Ти няма да биш. Остава се. О, едно. Имам някакъв шанс все пак. Но е... 50 на 50. Чакай да се регенна. Чакай да се регенна. Не ме интересува. Не, това няма изчакам. Аз пък ще се регенна, той да постигне. И тогава ще го опухам. Само изчакам още количици. Айде, ела. Живеко. Къде са дядото? Къде са всички? Единия там. Сядък, но ще умра. Фу. И другия долу. Но той падна. То сега как да... Шанса е 5 на 5 да успея. Няма да те обадим си. Той тук има дъчица, в която мога да стрелям. Няма рискувано скоча на нея. Той как е влязъл вътре, бе?
така се получа. Кофти. Сега трябва да стоя тук, като са легенда. Кофти работа. Той си там. Аз съм тук. Това там не мога да стегам. Кофти работа. Пускай ти вляза от там, ако мога да скопя при него по някакъв начин, да когато го убия, ще подходим, но няма да. Аз не мога да стъпя тук сега. А просто е рискувано без. Може да тона! Пресена! Падна! Падна, ама по-надолу. Спи. Пресена. Ама шанса е стигна до него. Замотах се, дай тъпто някакъв начин. То ще ме биве, то ще ме биве. Няма, чакам да се легенда. Аз мисля, че ще помня да закъпвам. Този път вляза и това умирам. Ще е тук да се легенда. Смотана работа. Шайзе. Както е на немски. Идемам се сега скачам тук, там и ще опитвам да го заобиколя и да го издем. Той ще не ще. Се опитвам да го издем на гръб и да го бутна с много бак две. Да видим кой ще се получи. Не, шанса е никак не мога. Пожалуйте ми! Се кацам, не можах. Не можах. Не можах. И зрители на YouTube. Мисля това да е за клипа, надявам се да ви е харесало. Пилнах, речбах, но накрая се справих добре, но пилнах. Довиждане, зрители.